Ако най-невероятните скални образования на планетата не са напълно дело на природата. Навсякъде се извират гигантски камъни, балансиращи върху тънки ръбове, планини, разцепени с невъзможна точност и пейзажи толкова перфектни, че изглеждат изкуствени. Някои са оформени от милиони години естествени сили, други остават неразгадани мистерии. Това са най-странните скални форми и каменни структури в света. Места, които ще ви накарат да се съмнявате в истинското оформяне на нашата планета. Керагболтен, Норвегия. Затворен плътно между две вертикални скали, този гигантски камък виси в въздуха като бездъхна шега на природата. Вписан толкова перфектно, че изглежда предизвиква самите сири, които го поставиха там. Въпреки че е само около 177 кубични фута, той се намира директно над пропаст от приблизително 3228 фута, където една грешна стъпка може да изпрати човек директно в тъмната вода далеч отдолу. За да се запази това диво усещане непокътнато, няма огради, няма парапети и няма каквито и да е видове мрежи за безопасност. Затова всеки, който стъпи върху булдера, трябва да държи собствения си живот в собствените си ръце, вярвайки единствено в баланса си и в древната захапка на камъка към стените на скалата. Странно е, че въпреки че десетки хиляди посетители се изкачват върху него всяка година, за да правят снимки, танци или стойки на ръце над празнотата, никой никога не е изплъзнал от повърхността на камъка към бездната под него. За да се стигне до един момент, стоящ върху тази самотна скала, много хора трябва да чакат 2 до 3 часа по тесен, ветровит ръб на скалата, преминавайки напред в бавна линия от нервно вълнение. Дълго преди първата камера да запечата сцената, местните пастири се смятат, че са използвали булдера като кратък път през пролука. Третират ги невъзможния скок като обикновена част от ежедневния им стаден живот. Последният подход сам по себе си е изискващо пътуване от няколко часа през хлъзгави гранитни плочи и топящи се снежни полета. Така че когато туристите достигнат камъка, краката им вече треперят преди да се опитат да стоят върху него. Когато слънчевата светлина премине през V-образната цепнатина и разреже тъмнината, целият камък блести като изстрелваща платформа, окачена между две сиви каменни стени, превръщайки страха в незабравима красота, която фотографиите никога не могат напълно да уловят. През зимата целият маршрут е затворен от лед и опасност от лавини. Така че булдърът прекарва месеци всяка година в пълна тишина, посетен само от вятъра. Фееричните комини. Кападокия, Турция. От далечина тези каменни стълбове приличат на комини, изправени право от земята, а древните хора вярвали, че в тунелите под тях живеете феи. Този сюрреалистичен пейзаж всъщност е останките от яростни вулканични изблици, настъпили преди 3 до 10 милиона години, при които пепел и лава са се натрупали върху региона. С течение на времето, меката туфова основа под тях е издълбана много по-бързо от вятъра и дъжда, отколкото твърдият базалтов капак, който защитава върха, оставяйки каменни кули до около 131 фута височина, стоящи в крехко, почти невъзможно равновесие. Това, което прави това място наистина уникално, е, че в продължение на хиляди години хората са изрязвали директно в меката скала, създавайки разрославащ се лабиринт от къщи, църкви, конюшни и цели подземни градове, които някога са защитавали цели общности от нашественици. Някои от тези скрити подземни градове, според разказите, достигат до 8 нива надолу, снабдени с вентилационни шахти, кладенци и каменни врати, достатъчно тежки, за да блокират цял тунел преди секунди от приближаващи армии. В зависимост от минералите, задържани в слоевете, комините променят цвета си от слонова бяла до оранжева и розова, придавайки на цялата долина усещане за живо тяло, бавно променящо се по слънцето. Ранните християнски монаси са изрисували прости фрески върху стените на капелите, използвайки пигменти от раздробен вулканичен камък, оставяйки избледнели, но все още видими следи на преданост след повече от 1000 години. Видът на стотици ярки балони,
тихо плуващи над каменната гора при изгрев слънце, се е превърнал в една от най-емблематичните и незабавно разпознаваеми туристически изображения от Турция, привличайки фотографии от цял свят, които чакат месеци предварително за едно ясно утро. Златният камък. Кейк Тио пагода. Миянмар. Издига се на ръба на планинска пропаст, приблизително 3690 фута над морското равнище, и блести като че ли тихо предизвиква законите на гравитацията. Този булдоз е с височина около 25 фута и тежи почти 674 тона. Но се задържа върху един малък контактен пункт, създавайки усещането, че едно леко докосване би могло да го спука надолу по скалата. Според легендата, 24-петната пагода, поставена върху камъка, съдържа един косъм от Будата, а тази свещена реликва е предполагаемата сила, която държи камъка стабилен от векове. Свещеници често пътуват дни наред пеша или в претъпкани открити камиони, за да достигнат до подножието на планината, разглеждайки самото пътуване като акт на преданост, а не просто неудобство. През годините милиони мъже вярващи са налепвали тънки листчета от злато, чисто 24 карата, върху повърхността, бавно превръщайки сивия булдоз в светещо златно съкровище, обвито в планински облаци, ароматен аромат на курбан и шепотни молитви. Жените традиционно не са допускани да докосат камъка. Правило, което днес се спазва стриктно. Те предлагат цветя и тихи молитви от уважително разстояние. Благодарение на тази гъста златна обвивка, камъкът се държи като огромен естествен отражател, ослепяващ на обед, преливащ в оранжево-червено при залез и мистично светещ в нощната мъгла под трептящите свещи на палещите се поклонници, някои от които остават будни до зора, за да наблюдават промяната на светлината. Скално издълбани църкви в Лалибела, Етиопия. Това подземно свещено място разпада всички традиционни представи за архитектура. То не е построено с тухли и разтвор, а е изсечено от търпеливо отстраняване на повече от 100 000 тона твърд вулканичен камък. Въпреки че комплексът се потъва на дълбочина около 39 до 49 фута подземната повърхност, той остава изненадващо сух и структурно стабилен през 800 години, благодарение на хитра скрита система от дренажни канали, проектирана от оригиналните строители. Местната традиция твърди, че целият комплекс е завършен за само 24 години. Постижение, което мнозина смятат, че не би било възможно без божествена намеса, тъй като се смята, че ангели продължавали разбоването всяка нощ, след като човешките работници се оттеглили за сън. Най-известната му църква, с форма на кръст, е издълбана право надолу от надземната повърхност, правейки я почти като могъщ духовен печат, вкаран директно в земята. За да се разгледа комплексът, посетителите трябва бавно да се промъкват през тесни, тъмни тунели и дълбоки каменни канали, които създават усещане за стъпване в мистичен подземен свят, изцяло отрязан от дневната светлина. Вместо да се извират горе към небето, като повечето религиозни монументи, това чудо се гмурка дълбоко в земята, тихо показвайки, че истинската преданост може да живее и в смирение, и в тъмнина. Дори и днес църквите остават живи места за богослужение, а боси свещеници, облечени в бели ранг, все още ходят по същите каменни подове, полирани от предците им преди столетия. Една особено странна детайл е, че древните каменоделци внимателно изрисували масивните каменни стени, имитирайки дървени греди и разтворни съединения, отразявайки архитектурата на изгубени империи, които отдавна са изчезнали. Тези монументи привличат хиляди туристи от целия свят, очаровани от мистичната им атмосфера. Стоунхендж, Обединено кралство. Високо се извисява като вечен знак сред ветровити равнини над 4500 години. Тази легендарна каменна окръжност е най-големият и най-мистериозен свидетел, който праисторическото човечество остави за бъдещите поколения да разгадават. Надхвърляйки прости наредени каменни блокове, той е единственият древен строеж от този вид, който гениално приложи техниката на дървесното гнездо, свързвайки хоризонтални каменни греди с вертикални стълбове, с изтънченост и издръжливост,
устояла на хиляди години атмосферни промени. Някои от огромните синокаменни блокове се смята, че са били влачени или плавани почти 105 мили от планините на Уелс. Постижение, което все още поставя пред инженери предизвикателството да възстановят как праисториците успяха такъв транспорт без съвременно оборудване. На сухия Варовиков плато праисториците търпеливо използваха прости рога от червен елен като инструменти, за да изкопатат приблизително 5 фута в земята, създавайки кръгъл ров, който обгражда горделивите питовидни порти, насочени към откритото небо. При всяко летно слънцестоене, когато слънцето започне да се издига над хоризонта, десетки хиляди посетители се събират и чакат този единствен миг. Първият слънчев лъч пробива директно сърцето на каменната окръжност, създавайки почти електрическа духовна връзка между човечеството и безразличната вселена над него. Суровата, самотна красота на сивите камъни, поставени срещу безкрайна зелена трева, тъче сериозна атмосфера, карайки всеки, който стъпи тук, да се почувства като в по-старо измерение на времето. Археолозите откриха кремирани човешки останки, погребани около мястото, което подсказва, че окръжността е служила като свещено гробище, преди да се превърне в астрономически монумент. В тишината на това пространство, вятърът, свирещ през тесните каменни пролуки, може внезапно да се превърне в ниски стонещи звуци, като шепоти, отекващи от дълбокото минало на духове, отдавна изчезнали. Статуите. Моуай, остров Пасха, Чили. Те се издигат гордо над безлюдния океан, на разстояние около 2200 мили от най-близкия континент, и са съкрушителното въплъщение на цивилизация, която някога блести изключително, преди да изчезне завинаги. За техния величествен, богоподобен вид се крият безмълвни, живи маркери, като древни навигационни пунктове, умело поставени, за да указват местоположението на редки подземни сладководни извори, необходими за оцеляването на тази пустинна вулканична земя. Ако проследим до склоновете на древния вулкан, времето там сякаш се задъхва и замръзва, защото стотици незавършени статуи все още лежат разпръснати точно така, както са били оставени, без следа от последващи промени. Сякаш каменоделците изведнъж се разтворили в нищото през една нощ. Някои от тези изоставени гиганта са останали наполовина прикрепени към самия скален фундамент, в който са били изсечени, замръзнали завинаги в момента, в който създателите им поставиха последните инструменти. Въпреки популярното погрешно схващане, че тези богове поглеждат към далечния океан, огромната каменна армия всъщност обръща гърба си към вълните и се вглежда дълбоко в земята, като безкрайна редица от стражи, вечно пазещи селата и пътешествениците, които ги обикалят зад тях. Мистерията се задълбочава, когато разкопките напълно разкриват големите погребани тела под известните голи глави, разкривайки безброй изящни татуировки, които тъмнината и почвата са запечатали векове наред. Учени все още дебатират дали статуите са били преместени вертикално, като се люлеят напред в ритмично ходещо движение с въжета, теория, която някои островитяни доказаха, че е физически възможна с по-малки реплики. Сега, сред виковете на бризовете от крайбрежието, празните каменни очи тихо носят сълзотворна, умираща молба към човечеството. Когато източникът на живот изцяло изсъхне и никой не може да ви спаси, дори най-гордите цивилизации ще се потопят в забрала. Балансираният камък, Съединени щати. Предизвиквайки всички закони на физиката, балансираният камък се издига като гигантски камък, замръзнал в средата на опит да задържи равновесие върху почти невидим, тънък врат в пустинята на Юта. Шокът се усилва, когато се разберат размерите. Цялата структура се изправя на около 128 фута, докато горната част е висока приблизително 56 фута и тежи оценени 3600 тона. Тайната зад това странно равновесие се крие в геоложкия контраст между твърдия пясъчник, който се намира отгоре, и много по-меката глинести образования под него, които се износват много по-лесно под въздействието на вятъра и дъжда. През милиони години вятърът и водата изтърват долната основа по-бързо от горния блок, правейки опорите все по-тесни и създавайки напрегната, нестабилна форма,
наподобяваща тесен гърло, което изглежда пренебрегва гравитацията. Паркътските пазари постоянно наблюдават стесняващата се основа за нови пукнатини, напълно съзнавайки, че равновесието, което се вижда днес, е само временна фаза в продължаващ процес на колапс. При залез слънцето цялата скала се озарява с огнено-оранжево-червено, след което бавно се потъмнява до дълбоко кърваво-червено, докато светлината избледнява над самотната пустинна равнина. Наоколо, по-малка съседна форма някога се изправяше до нея, докато преди десетилетия се сруши, напомняйки на посетителите за неизбежния край на самия балансиран камък. Геолозите го разглеждат като временно естествено изкуство. Един замръзнал миг, улаван в бавен процес на разрушаване, който вече се развива от милиони години. Скално образование. Ал-Насла, Саудитска Арабия. В пустинята на Саудитска Арабия се издига огромен пясъчен блок, който е разделен перфектно наполовина от остра пукнатина, толкова прецизна, че прилича на разрязване от извънземен лазерен лъч. Този камък се издига на около 30 фута височина, създавайки екстремен физически парадокс, защото хиляди тона скала изглеждат балансиращи опасно върху две малки каменни крака. Сякаш цялото образование може да се срути в който и да е момент. В действителност, естествена разломка в земната кора вероятно е разтърсила скалата отвътре, а векове на пясъчни бури са действали като бавна шлифовъчна машина, полирайки вертикалната разреза гладка през хиляди години. Някои геолози допълнително предполагат, че рядък цикъл на замръзване-оттаяване в древния пустинен климат е разширил първоначалната пукнатина, преди вятърната ерозия да завърши финалното полиране. Преодолявайки границата между геологията и човешката история, повърхността му все още запазва древни петроглифи, смятани за хиляди години стари. Остри гравюри на арабски коне, камили и човешки фигури, издълбани от ръце, отдавна превърнати в прах. Неговата нереална, почти хирургична красота е толкова впечатляваща, че около мястото се е оформил местен фолклор, с легенди, твърдящи, че образованието притежава смъртоносна и мистериозна сила и че всеки, който наруши баланса на камъка, ще донесе лош късмет на своето село. Туристите, привлечени от мистерията, често се задържат в близките оазиси, опитвайки се да усетят енергията, която според местните жители пронизва скалата. Някои смятат, че нощните сенки около разреза се движат като живи, подсилвайки усещането за опасност. Хвитцеркур, Исландия. В студения Северен океан, пред северозападното крайбрежие на Исландия, Хвитцеркур изглежда като гигантско доисторическо същество, замръзнало в момента, в който се навежда да изпие вода. Името Хвитцеркур означава бяла риза, препратка към светлите следи от изпражнения, оставени от хиляди гнездообразуващи морски птици върху тъмно-сивата каменна повърхност. Този базалтян морски стълб се извисява на около 49 фута и изглежда различно от всяка гледна точка. Някои го виждат като носорог, други като дракон, а трети като чудовище, извадено директно от скандинавската митология. При ниско време посетителите могат да преминат през влажния черен пясък и да се изправят точно под арките, но връщащата се прилива може да отсече пътя с изненадаваща бързина. През хиляди години безмилостните атлантически вълни са разтрошили основата на скалата, създавайки две големи отвори, които карат образа да изглежда като стоящ върху почти невидими крака. Тъй като тези крака с времето се ослабват, инженери са се принудени да ги подсилят с бетон, за да запазят тази природна чудо от преждевременното си срутване в морето. Обгърнат от черен вулканичен пясък, плуващата мъгла и местната легенда за трол, превърнат в камък от изгряващото слънце, Хвитцеркур остава самотна, зловеща фигура, пазеща северното крайбрежие. Наблюдавана всяко лято от гнездообразуващи арктически чайки и фулмарове, които безкрайно се въртят над износените му рамене. Гигантският каменен меденик, Северна Ирландия. Протягайки се по скалистия бряг на Северна Ирландия, гигантски каменен меденик изглежда повече като футуристична творба на някаква по-висша цивилизация, отколкото нещо създадено от природата. Този естествен шедьовър
съдържа приблизително 40 000 взаимно свързани шестоъгълни базалтови колони, извисяващи се до неравни височини. Някои от тях достигат около 39 фута над повърхността и се простират почти 92 фута надолу към морското дъно. Всъщност, вулканска лава, която тече тук преди около 60 милиона години, изведнъж се охлади и свие, когато се сблъска с студената морска вода, като се разтресе на тези остриви геометрични блокове. Някои колони са получили прякор от местните, като гигантската обувка и желаното кресло. Всяка свързана с малка част от крайбрежния фолклор, предаван от поколение на поколение. Въпреки това, местната легенда твърди, че тази сюрреалистична каменна стъпка е умишлено подредена от гигантски войн, изграждащ голям мост, за да се изправи срещу врага си отвъд морето. Когато ярки вълни се разбиват в тесните пропуски между колоните, задържаният въздух се изтиска и издава нисък, задушаващ свист. Почти като орган, свирещ някъде в буря. При залез слънце, тъмната каменна повърхност се превръща в топли светлинни нюанси, правейки цялата местност да изглежда като древна лава, тихо вряща отново след десетки милиони години сън. Саксайуаман, Перу. Високо над ветровитите върхове на планините, този величествен мегалитен комплекс е ослепителна каменна ода на инженерството и пази някои от най-дълбоките мистерии на древната империя Инка. С изключително търпение, десетки хиляди работници, според сведения, пренасят огромни камъни от кари, разположени на разстояние от 2 до 22 мили, след което ги сглобяват толкова прецизно, че дори острието на бръснача не би могло да се промъкне между тях, без да се използва единствено разтвор. Някои отделни блокове се оценяват с над 100 тона, а всеки от тях е оформен с такава точност, че взаимните им съединения са устоични на многократни земетресения, които по-късно срутват много по-модерни колониални сгради в околните райони. Протегнати на удивителни 1312 фута, трите остри зигзагообразни стени се извират гордо в планинския въздух, като се твърди, че образуват формата на зъбите на великото пумско духовно животно, вечно уловено в момента, в който отваря уста към небето. Тези огромни остри ъгли не са просто солиден защитен щит, а също така служат като астрономически инструмент, тихо улавящ слънчевата сянка и я проектира перфектно върху Земята по време на пролетното и есенното равноденствие. Под тази величествена красота се крие кървава история от 16 век, когато телата на хиляди защитни войници се натрупаха върху мястото, отцветяйки сиво камъниче в червено и завинаги променяйки миграционните навици на грифовете, които някога се хранеха там. Днес, когато съвременните посетители нежно докосват студената, груба повърхност на тези 1000-годишни камъни, често се чувстват изключително малки, тихо покорени пред неуморната жизненост и величие на далечното историческо пътуване. Карло. Дяволските топки. Австралия. В сухата червена пустиня в централната част на Австралия, Карло се появява като изоставена площадка за гиганти, където хиляди огромни каменни топки са разпилени под безмилостното изгарящо слънце. Много от тези гладки гранитни камъни достигат ширина от около 20 фута и тежат стотици тона, но все още се подреждат и балансират върху малки точки на контакт, които изглеждат почти физически невъзможни. Всъщност, тези камъни започват като охлаждаща се магма, задържана под земята преди около 1,700 милиона години, след което бавно се изветряват и се обелват слой по слой, подобно на лук, постепенно разкривайки по-окръжните ядра, скрити вътре. Пустинята продължава да разпада скалите и днес, чрез остри ежедневни температурни колебания, тъй като дневната топлина може да достигне около 113 градуса по Фаренхайт, докато нощите падат близо до точката на замръзване, карайки много камъни да се разпукат чисто, сякаш са били разрязани от меч. Посетителите, които пренощуват в лагера, често описват остри трескащи звуци, оттекващи на равнината след здрача, докато бързото охлаждане продължава бавната си работа по разцепване на камък от камък. За местните аборигени тези не са безжизнени камъни, а свещена земя.
свързана с легендите от Съня на създателите, където се описват като фосилизирани яйца на великата дъгова змия. Когато изгрева или залезът докоснат желязо-богатата повърхност, цялата каменна долина блести в дълбок червен цвят, като разпръснати гигантски въглени, превръщайки пустинята в сцена, която едновременно изглежда древна и напълно нереална. Боядера Моераки, Нова Зеландия. Разположени върху спокоен, влажно пясък, тези каменни сфери приличат на яйца от някакво гигантско прешисто влечуго, оставени на тихия бряг. Десетки гладки каменни топки, повечето с диаметър около 10 фута и тежест около 8 тона, карат посетителите да си представят, че гледат извънземни артефакти, паднали от небето. Когато някои от тях се разпукат, се разкрива блестяща кристална мрежа, нежно светеща под слънцето като скрито кристално сърце, разкривайки жилите от калцит, образувани слой по слой около един оригинален ядро. Тази странна сферична форма всъщност се е формирала бавно на древното морско дъно, като е отнела между 4 и 5,5 милиона години, за да достигне текущия размер от около 7 фута. Ерозията на околните меки глинени скали продължава да разкрива нови камъни и днес, което означава, че нови сфери понякога излизат на плажа, докато по-старите се износват бавно от прилива. При залез, когато тънък слой вода превръща влажния пясък в червенкав огледал, сенките, хвърлени от кръговите камъни, създават усещане за влизане в епичен сън. Тази почти твърде перфектна симетрия някога превърна боядерите в цел за кражба, като множество по-малки камъни бяха откраднати през 18 век, за да се използват като градински декорации за богати европейски благородници. Баалбек, Ливан. Този древен град, роден от митове, скрити дълбоко в сърцето на долината Бека, е известен като градът на слънцето и вероятно представлява най-големия каменен епос, който човешките ръце са се опитвали да превъзмогнат. В центъра на тази изключителна построена се намират 3 масивни варовикови блока, всеки от които тежи над 5 милиона паунда. Почти арогантно инженерно постижение, способно да предизвика и най-модерните кранове, използвани днес. Наоколо, в същата древна кариера, лежи още по-голям недовършен блок, оставен там, щом строителите осъзнаха, че никой начин не може да го премести до храмовия площад. Как 800-тонови блокове са били транспортирани и вдигнати високо в такъв каменист планински терен, остава дълбока мистерия, надхвърляща обичайната логика и технология на древния свят. В безкрайното околно мълчание, 6 запазени колони на храма на Юпитер се извират като пръсти на гигантско божество, простиращи се към небесните облаци. Хармонията между мрачното сиво на древния камък, дълбокото синьо небе над него и снежните върхове в далечината създава сюрреалистична атмосфера, пропита с дъха на епични подвизи, надминаващи всяка стойност на злато или писмена история. Днес тази структура стои като студено, тихо шепнене на древната човешка амбиция да овладее природата и да извая вечност от масивен, непрекъснат камък. Нанмадол, Микронезия. Плаваща сред безкрайния Тих океан като безмълвен призрак, тази така наричана Венеция на Тихия океан не носи романтична мечтателност, а представлява мрачен, мегалитен лабиринт, изпълнен с меланхолична красота, която остава изоставена от векове. За да демонстрира върховната си власт над околните води, древните строители безспирно натрупаха оценени 826 733 тона студен черен базалт, създавайки маса достатъчно тежка, за да надмине безброй велики чудеса на сушата. Този архитектурен шедьовър изниква от Потонал риф, където милиони тона коралови отломки бяха търпеливо изсипани в плитките морски води, за да изгради почти 100 изключителни изкуствени острова. Местната устна традиция все още помни управляващата династия, която някога е владяла от тези острови, описвайки строг и често страховит иерархичен ред, контролиращ търговията и ритуалите в околната лагуна. Сложният комплекс от 92 мъхести острова, разделени от сложна мрежа тесни канали, постепенно потъва все по-дълбоко с времето,
създавайки призрачен, наполовина потънал свят под дълбокото синьо на океана. Изключителната му изолация превръща мястото в тиха светилище, където рядките посетители получават привилегията да се чувстват като единствени изследователи, разкриващи забравена планета. Трябва да се признае, че тази изолирана руина, построена в открито море около 1200 години, се издигна величествено през същия период, в който разцъфтяват златните епохи на Анкор Ват и най-ранните строежи на Нотр-Дам в далечната Франция. Ел Пеньол де Гуатапе, Колумбия. Извисяващ се гордо сред лабиринт от дълбоко сини езера, Ел Пеньол е гигантски монолит, който се издига на около 656 фута над земната повърхност, предизвиквайки всеки поглед, който се спуска върху него от цяла Колумбия. Най-отличителната му черта е естествена цепнатина, която се вдига по лицето на скалата, където около 740 стълбени каменни стъпала се навиват нагоре като огромен цип, свързващ долната част със самия връх. По време на изкачването, малки платформи за почивка позволяват на посетителите да се задъхат и да се възхитят, докато гледат как извиваният бряг на езерото бавно намалява под тях. След като преодолеят всички тези стъпала, туристите се награждават с 3-свърсен наблюдателен къщичка, предлагаща една от най-запомнящите се панорамни гледки в света. Магическият пейзаж под тях е всъщност огромен хидроелектрически резервоар, където надигащата се вода постепенно обкръжи околните хълмове и ги превърна в стотици зелени островчета, разпръснати из езерото. Скалата е известна още и с 2 големи незавършени бели надписани букви, все още видими по стената й. Следа от стар спор за собственост между 2 съседни града. Малцина знаят, че този височен монолит е бил успешно превзет за първи път през 1954 година, когато малка група млади приятели прекараха 5 изтощителни дни, забивайки дървени клечки в скалата, само за да достигнат върха. Пумапунко, Боливия. Предизвиквайки всяко правило на традиционната археология, Пумапунко изглежда като незавършено строително място, изоставено от гиганти. Каменните му блокове са изрязани с почти немислима прецизност. Разположен на над 12 500 фута над морското равнище върху ветровито плато, обектът се усеща тих, странен и почти извънземен, по-близо до повърхността на друга планета, отколкото до където и да е на Земята. Индивидуалните камъни тук тежат от няколко десетки до над 130 тона. И точно как древните хора успяват да ги преместят от кариери на много километри разстояние, остава истинска неразкрита мистерия. Истинският символ на Пумапунко са сложните му H-образни каменни блокове, изрязани толкова фино и толкова последователно, че изглеждат като изливани от една форма, позволявайки им да се вписват като огромни каменни лего парчета. Изследователи отдавна отбелязват, че възпроизвеждането на тези точни ъгли, дори с модерни диамантени инструменти, би било истинско техническо предизвикателство, задълбочавайки мистерията как са постигнати първоначално. Още по-странно е, че много от камъните имат внимателно изсечени очни канали, в които древните строители някога изливали разтопен метал за създаване на структурни клинове, предназначени да помогнат на камъните да устоят на земетресения. Този обект остава световно известен със своите прецизни 90-градусови ъгли, перфектно плоски повърхности и невъзможно фини, прави отворени отвори. Детайли, които наистина е трудно да се обяснят, използвайки единствено инструментите и технологиите, смятани за налични около 500 до 600 година. Гьобекли Тепе, Турция. Пробиване дълбоко в човешкото съзнание, но това, което мнозина сега наричат точка нула на цивилизирана история. Това древно светилище е най-старият известен храм, който човечеството е изкопало от мъглата на времето. Неговите Т-образни каменни стълбове, някои тежащи до 44 000 паунда, се извират в стилизирани човешки форми, доказвайки изключително ниво на организирани усилия в епоха, когато земеделието и металургията бяха все още далечни, неосъзнати концепции. Целият този величествен хълм е всъщност огромен изкуствен куп,
умишлено натоварен с каменен отпадък и животински кости през хиляди години, като част от тих ритуал, предназначен да погребе най-свещеният спомен на общността – под кафявото, сивото, зашеметяващо пустинно планинско пространство. Археолозите смятат, че Помън Веенг малко от 10% от целия обект е изкопан досега, което означава, че истинският мащаб на това древно светилище може още да се крие под околните хълмове. Посетителите често усещат, че времето е замръзнало от приблизително 10 000 години, запазвайки примитивните тайни около зората на човешката цивилизация. Съществуването на съвременен защитен купол, който покрива предисторическите каменни кръгове, създава сюрреалистичен контраст, където архитектурата на бъдещето нежно обгръща и пази най-далечните руини на човечеството. Страшните грифони, изрязани по каменните стени, не са просто най-ранните известни примери за скулптурно изкуство, но също така изглежда шепнат за древни ритуали, предназначени да освободят душата от тялото, позволявайки й да лети свободно в дълбокото синьо небе на вечността. Тайната на Гьобекли Тепе продължава да пленява умовете на учени и любопитни изследователи, тъй като всяка нова открита пластина обещава нова глава от нашата обща история. Йонагуни монумент, Япония. Под дълбокото синьо море, край брега на Япония, Йонагуни монумент изглежда като огромна стъпаловидна пирамида, погълната от океана. Мястото понякога се нарича Атлантида на изтока, защото истинският му произход остава предмет на горещи дебати. Дали е чисто природно образование или останки от изгубена древна цивилизация. Огромната структурна скална маса е с дължина около 492 фута, ширина около 131 фута и се намира приблизително 82 фута под морското равнище, предизвиквайки у водолазите усещане за истинска загуба в потънал град, построен за гиганти. Тайнствеността проистича от плоските каменни повърхности, острите 90-градусови ъгли, широките стъпаловидни терези и дълбоките прави канали, които изглеждат като умишлено изрязани, а не случайно оформени. Силните течения постоянно минават през обекта, привличайки училища акули-молотки всяка зима и правейки вече зловещите руини още по-напомнящи запечатана врата към забравен свят. Ако това наистина е човешко построено, то може да е над 10 000 години старо, датиращо от епохата преди повишаването на морските нива, което напълно покри морските територии след последния леден период. Първо открито през 86 от местен водолаз, Йонагуни монумент все още остава огромен въпрос под морето, разположен между твърда наука, местни легенди и безкрайното човешко въображение. Кайласа храм, Индия. Скрит в скален склон, издълбан от върха надолу, този огромен храм доказва, че обикновени ръчни длетчета могат да оформят твърд вулканичен базалт в форми, изглеждащи почти меки и плавни. Въпреки че цялата структура е изрязана от едно единствено скално тяло, тя е наистина огромна. Подово пространство приблизително 2 пъти по-голямо и височина около 1,5 пъти по-висока от известния Партенон в Гърция. Историците смятат, че проектът е изисквал внимателното отстраняване на около 200 000 тона твърд камък, постигнато изцяло чрез издълбване отгоре надолу, а не чрез традиционното изграждане нагоре. Пространството се усеща странно и почти живо, защото сенките, хвърлени от гигантски каменни колони, почти 98 фута високи, бавно се плъзгат по стените през целия ден, правейки изрисуваните фигури почти готови да се движат. Докосването на скалния склон тук е като докосване на древен огън, тъй като този камък някога е бил разтопена магма, охладена дълбоко под земята преди милиони години, преди каквото и да е длето да е докоснало. Повече от архитектурно произведение, този шедьовър тихо предава мощна идея. Истинското съвършенство не винаги проистича от изграждане нагоре, а може да се постигне и чрез търпеливо отдъхване на всичко излишно. Това, което удивлява следващите поколения най-много, е, че този сложен, триизмерен дизайн очевидно никога не е бил нарисуван на хартия, а е съществувал
само в изключителната памет на неизвестни майстори-строители. Петра, Йордания. Издигайки се от сухия пустинен пейзаж, този велики скален чудо не се опира на обикновено основание, а е изтъкано от човешки ръце. Започвайки от върха на скала, високо над 131 фута и постепенно надолу към основата. За да достигнат известната съкровищница, построена високо на свещения плато, пътешествениците първо трябва да изпитат търпението си върху 800 груби каменни стъпала, изкачвайки се под безмилостното пустинно слънце. Често преминавайки през тесен, извивен каньон, едва достатъчно широк за две камили да минат една до друга. Но цялото това изпитание се разтваря, когато посетителите стъпят в пещерните пространства, изпълнени с меки, въртящи се каменни модели, които светят с променящи се цветове, почти като бавно топящо се маслено каре, замръзнало в скала. С изключително умение, древните набатейци пробиха прав тунел през околната планина, дълъг приблизително 282 фута, създаден специално за контролиране на опасни внезапни потоци и защита на цялата долина под нея през вековете. Този величествен обект тихо спеше под веещата пустинна прах, скрит от външния свят от местните номади почти 1000 години преди откриването му. Известен само на няколко бедуински семейства, пазещи тайното му местоположение. Зад красивата и богато украсена фасада се крие по-спокойна, мрачна истина. Повече от 80% от тези големи издълбани структури всъщност са гробници, образувайки обширно и мълчаливо каменно кралство за мъртвите.